на Център по зависими поведения към Общински съвет по наркотични вещества град Стара Загора. Участваме за първи път и сме поканени за първи път на това прекрасно събитие. Нашата идея за участие е първо повечето млади хора да се запознаят с Центъра по зависими поведения, че такъв център вече има в Стара Загора от 2 години. Той предлага информационни и консултативни услуги. Също в него има арт-терапевтична дейност, психодрама и много други неща. Днес сме тук, за да покажем, че алтернативата е много голяма на поведението зависимост и да покажем, че не само цялата тази информация, която ни залива, колко е вредно да взимаме психоактивни вещества, по някакъв начин да се докосваме или пък да си зараваме главите в пясъка, че няма такива неща и че това нас никога няма да ни засегне. Аз съм тук, за да покажа, че ако намерим алтернативни поведения, чрез изкуствата, чрез глината, чрез боите, чрез цветовете, чрез най-различни приложни изкуства, неща, които може да правим не само с ръцете си, но това, което може да създаваме и с мозъка си, вие ще видите след малко, могат да бъдат едно наистина много добро нещо срещу зависимите поведения. Мисля, че на всички ще е много интересно и искам отново да призова младите хора да повярват, че информацията не променя поведението. Поведението се променя само чрез друго поведение.